Решихме да измислим какво е най-безумното нещо, което може да се случи, и след това ни разказваха подобни неща. Ще ви разкажа 41 години съм в почтата, ще ви разкажа толкова много неща, аз вчера бях в почтата, това ми се случи. Решихме, че най-вероятно държавна институция може би няма да подкрепи такъв проект. Здравейте, уважаеми зрители! Това е Студио Актуално, а аз съм Александра Йошева. Пренасяме се днес в света на български пощи. Ще си поговорим за един предстоящ комедиен сериал, който ще ни пренесе в някои от абсурдните ситуации, които могат да се случат в един български пощенски клон. Разговаряме днес с режисьора Димитър Стафидов, с който ще си поговорим малко за новият сериал Български пощи и се надяваме, че ще ни разкрие малко повече за сюжета и идеята за сериала. Здравей и добре дошъл! Здрасти, мерси за поканата. Един сериал, който ще отрази българската действителност в пощите, една действителност, която голяма част от хората, които са имали интеракции с български пощи, най-вероятно са се сблъсквали. Как се роди идеята за създаване на такъв сериал? Идеята се роди в разговор между мен и моя приятел Панайот Николов и просто не знам точно как стана, но се заговорихме колко ще е смешно и забавно, ако има комедиен сериал в пощите в България. И оттам тръгна, просто излязоха супер много идеи. Аз направих един голям списък в телефона, който още ми е там, за някакви много такива... Какви ситуации биха могли да се случат в един... Да, точно. Ситуациите са тип неща, които всеки от нас изживява всеки ден, когато отива в някаква държавна или не само държавна институция. Те са, не знам, трябва да отворя да ги гледам, сега да не кажа най-глупавите сигурно, но са много близки до хората. В смисъл, аз както започваме да го правим, хората идват и ми разказват всевъзможни истории. И то захранват с идеи за предстоящите епизоди. Както пуснахме и тизъра и отдолу само коментари. Аз ще ви разкажа 41 години съм в почтата, ще ви разкажа толкова много неща, аз вчера бях в почтата, това ми се случи. И да кажа, то не е само за пощите, нали, не сме ги таргетирали някакси. Сме, но не е само за това, то някакси отразява нещата, които се случат навсякъде около нас, във всяка институция. Действителността, да, в България. На мен ми беше интересно, имаш ли ти някакви конкретни ситуации, които са те вдъхновили, или по-скоро, както каза, ти черпиш вдъхновение от историите на други хора? Какъв всъщност е процеса по създаване на едни такъв тип истории, които са много близо до нашата действителност? Всъщност. Просто се сещаш и ги записваш, а някои от тях са... Интересно е, че много от тях просто решихме да измислим какво е най-безумното нещо, което може да се случи, и след това ни разказваха подобни неща. Така че те просто някакси са много близки до реалността. Не знам, разказваха ми как отива човек да си търси писмото и не може да разчете номера, който трябва да го идентифицират, и жената на касата казва ми, аз не мога да разчета. Довиждане! Хубав ден! Приятен ден! Има вече тизър, обаче епизоди все още май няма заснети от това, което разбрахме. Сега ще си поговорим малко повече и за това. Много силен интерес предизвика обаче тизъра. В пространството очаквахте ли такъв интерес да има към проект? Надявахме се. Направихме тизъра така, че да е възможно най-грабващ, възможно най-бързо. Това е важно за социалните мрежи. Още първият кадър ти е грабващ. Заснехме го. Всъщност той е съставен от тестови сцени, които вече имахме и бяхме разработили за сериала, и първия кадър специално исках да е много красив и грабващ. Отидохме в Бургас, където заснехме актрисата Аглика Бояджиева от Бургаския драматичен театър да представи, да ни вкара в пощите. Добре дошли в български пощи. Български пощенски служби е нашата институция в сериала. И така и всъщност, като казах нейното име, да кажа всички останали актьори: Николай Румов участва, Добрина Гецова, Йорданка Стефанова, Аглика Бояджиева, Димитрина Тенева, Емо Христов, нали, младото поколение в нашия пощенски клон. Да, тук вече за сюжета ще отидем и по-натам. Как се събрахте този екип? Специално актьорите ги издебнах, намерих от различни театри, от различни места. Емо Христов всъщност ми го препоръча Веско Диманов, с който правихме Морал е доброто, и Милен. Пък Никола Манолевски го гледах в една пиеса в Хасково, защото го бях харесал от сайта им, а Никола Султанова всъщност поканихме на кастинг, а по-възрастните поканихме, гледахме ги в различни пиеси и ги поканихме да участват.
Добре дошли в Български пощенски служби. Тук ще ви посрещнем подобаващо. Ще ви нагостим, ще ви напоим и ще държим под зорко око всяка ваша пратка. Тук държим на добрата организация, на представителността, на бързата работа и спазването на световни стандарти, защото при нас клиентът винаги е прав. В сериала виждаме сблъсък между старото и новото. Това, което сте казали вие. Двама млади управители срещу една закостеняла система. Една, може би, метафора за това какво всъщност се случва като цяло в българската действителност, особено когато говорим за администрации и за институции. Какво искате да покажете на публиката с точно тази част от сюжета? Ами, то отново е някакси цялото нещо може би е малко подвеждащо за, може би, незапознат човек, защото изглежда се и много възрастни, нали, образи и актьори имаме и може да заблуждава, че е някакси отправено към по-възрастна аудитория, докато всъщност то е и за възрастна аудитория, но и за млада и младите го припознават и може би дори повече отколкото възрастните, защото е тази система през погледа на младите, които се озовават там и са много така, особено, нали, главния герой Ник Марков, новия управител на пощенския клон. Предполагам, тук има вече амбиции някой да промени системата. Това сме свикнали често да го виждаме. Да, идва с много въодушевен така и ще промени всичко и всичко ще е страхотно и ще заработи и той ще е успешен и клонът ще е успешен и се сблъсква с реалността, която не е толкова лесно и не предразполага задължително един човек да дойде да промени всичко, а някакси трябва да се случва заедно с хората вътре и заедно с цялата система, която е тежка и не е лесна за променяне. Къде се развива действието? Ти спомена, в Бургас сте правили пробните снимки. Там ли е ситуирана пощата, която ще видим в сериала? И най-вече ме вълнува, потърсихте ли, имаше ли обратна връзка от Български пощи? Има ли съдействие от тяхна страна? Работите ли съвместно за този проект? Ами, по принцип в тизър има кадри от Бургаската поща, защото е много красива. Тя е старата поща там всъщност. Аз съм израснал в Бургас и се сетих за нея като една жълта, красива Уес Андерсън фасада. Имаме кадри от Перник, всъщност дома на миньора. Вътре в интериора снимахме една тестова сцена и имаме и от Варна, защото там беше всъщност актрисата през лятото Никол. И от София, така че... Една комбинация, от локации създават, може би, пощата, която ще видим. Нашата измислена поща. Иначе от пощите не сме... Писахме едно писмо така до Министерството, за да кажем, да покажем тази идея, която всъщност е много така инклюзивна и много добронамерено се опитва да покаже различните поколения и това как всички трябва да работим заедно, за да направим институциите по-добри. Не сме чули все още от тях. Все още, но има време. Има време. Избрали сте финансирането на този сериал да го направите по един много интересен, специално за нашата територия тук начин, а именно краудфандинг. Защо се спряхте на този подход? Защо избрахте това да е посоката, по която ще вървите? Решихме, че най-вероятно държавна институция може би няма да подкрепи такъв проект, защото аз съм свикнал когато работим с тежки, големи, не само държавни, но и корпорации, големи структури, обикновено хората вътре, според мен, малко, ако тръгнеш да представиш нещо отдолу нагоре, трудно, всеки по тази, нали, иерархия трябва да се застъпи за това да представи нагорни и всичко става тромаво, а когато е нещо, което е с лека сатира, леко така комедийна закачка, решихме, че може би няма да се случи по-скоро и затова решихме да го пуснем, за да може да покажем, че хората го възприемат и те всъщност е много позитивно настроено към промяна и така позитивна промяна в структурите. Имаше ли, видяхме в социалните мрежи така особен интерес, но имаше ли, отрази ли се това нещо съответно на финансирането на вашия сериал? Мога да кажа, че то естествено ще е трудно, ние това го знаем, но за момента получихме дарения от отделни хора, даже ще благодаря не по име, но така на Филип С, мога да кажа, Явор П, Стела Ч, Ванеса и Теодора Т за по-щедри дарения, които направиха и много други хора с по-малки.
И всъщност започваме да се свързваме и с бизнесите на база на това, което в момента тизъра е постигнал, като се надяваме на така съвместно финансиране бизнес, хора и надявам се институции. Значи тук виждаме всъщност развитие по две посоки. От една страна път за намиране на меценатство у нас, от друга страна пък и мотив за развитие на институциите и показване на проблемите в тях. Сега, това обаче е възможно да се разтълкува и по един съвсем различен начин. Тънка е границата по принцип между сатира, комедия и вече халтура и пародия. Притеснявате ли се, че може да се разчете от институциите по един, да останат с едно неприятно усещане от цялото нещо? Да, наистина е много тънка. Ние играем по много тънка линия, която е между халтура и нещо, което е някакъв социален коментар и социална сатира с по-дълбок смисъл. Като аз мисля, че това е голям плюс всъщност, защото това нещо може да е много близко до обикновения човек, до всички, защото всички се сблъскваме с тези неща. А от друга страна, хората, които гледат по-дълбоко и по-търсят смисъла, също ще видят смислени неща вътре, които са. Буквално имаме метафори за демокрацията в един епизод, когато едната касиерка иска така авторитарно управление от нейна страна, пък другата иска анархия, пък третата иска демокрация. И има по-дълбоки теми и се надявам, че хората и институциите ще ги видят тези теми. Няма да решат, че просто правим нещо си. Селосмиване, има по-дълбок смисъл. И всъщност цялото наистина е направено добронамерено. Да, може да изглежда като критика дори, но в момента, в който го погледнеш то е представено от погледа на служителите в този пощенски клон и техните проблеми ежедневни, с това, с което се сблъскват, и това всъщност ти няма как ти всъщност ги заобикваш тези образи и техните проблеми, и затова няма как когато наистина го видиш, трудно се възприема като прекалено остра някаква критика. Успяхте ли да разговаряте с персонал от Български пощи? Защото ти спомена, че има хора, които са ви давали техни лични ситуации, когато отиват в пощите, но вече съвсем различно, когато някой е работил в пощите, предполагам, в продължение на години. Да, чухме. Те всъщност, аз се изненадах, че те тотално го приеха. Повечето хора, които чуха. Така, при сърце, може би. Да, те казаха, нямам търпение да стане, толкова много истории мога да ви разкажа. Това е общия. Това най-често чувам като коментар от служители и се надявам, че ръководството така би го приело, но отново смисъл това си е много... Аз според мен това е една възможност за много позитивен поглед върху реалността, в която живеем. Нали, обикновено в България се правят някакви вид битови драми и някакви вид неща, които са показват реалността, която не е лека, по нелек начин и по наистина трагичен начин, а в случая може да се засмееш на това. Получих коментар, нали, че това е като всяка друга институция, но от другите институции много често ти зависи живота и защо не ти е смешно, когато има някаква бюрокрация или администрация тежка. А в пощите някакси е по-леко и може да се засмееш на абсурдността. Може би пък това може да ни замисли и че всъщност тези изключителни за нашата си действителност институции са важни и не трябва да ги забравяме или да ги правим държавни магазини, хранителни и така нататък, така че много са посоките. Какво ви предстои сега от тук нататък като процеси? Сега почти сме събрали достатъчно финансиране, за да снемем първа сцена. Това сме си поставили като точка, майлстоун някакъв, нали, да постигнем. Това е следващото нещо. Аз така говорих с още един актьор, който убеждавам да се включи, че той буквално реакцията, която получих е Митко, това не е простотия. Да. Но трябваше да изчете сценария, да стигна до там да изчете сценария, за да види. И това всъщност е първата сцена, в която бившия управител на този клон наема на място пред пощата новия управител, без той да знае, той си мисли, че ще на интервю за работа. И искаме да заснем тази сцена. След това имаме интрото на сериала, което може би ще се стремим да заснемем, и след това вече се надявам, че ще продължим с цял пилотен епизод. Колко епизода сте планирали ориентировачно, така да кажем? То беше разписано като за кандидатстване в БНТ, където се кандидатства с 12 епизода, така че имаме 3 готови епизода напълно написани като сценарий и общо 12 синопсиса, какво се случва в целия този малък сезон като арка сюжетна.
Предстои, значи, да видим. Пожелавам успех на екипа, на сериала. С нетърпение очакваме да видим пилотен епизод съвсем скоро време. Благодарим ти много за това участие и наистина пожелаваме успех. Благодаря много и аз. Уважаеми зрители, благодарим и на вас, че бяхте с нас. Очакваме вашите коментари под това видео и до следващия път.